О, Санчис, какво са? Соп, периолио. Леко да не предадеме. Наприми на мене. Добре, ама пипера свърши. Брат, не трябваше да си харчим парите за глупости. Керамичен сервиз за чай не са глупости. Имаме достатъчно чаши. Да, но не са еднакви. Така както имам различни чаши, изглеждаме бедни. Ние сме бедни. Трябва да измислим как да изкарваме пари. Или как да пестим. Симо от класа харчи много и винаги има пари. Бащата на Симо е мафиот. Депутат е. Се тая. Може да го викнем и да му искаме пари. Той има. Това ли е твой начин да изкарваме пари? Абе, явно пиши да се видим. Това стане, че ако имаше кашкавал, щеш да е идеален. Кашкавал не съм ял от 100 години. Ще пиша на Симо да купи 2 сандвича и после ще му дадем парите. Добре, че не помни колко му дължим. Добре, че свърши. Какво ще правим, като се видим с Симо? Ще викнем ананас и ще ходим някъде. Не му викай така, значи че се ядосва много. Аз точно за това му казвам, защото всеки път се ядосва. Участват Виктор Йорданов, Йоан Петър Кръстев, Виктор Георгиев. Сериала Тин семейство. Оф, преядох. Оф, и аз. Аре бе, кога ще е Симо? Почти е в квартала. Сетих се. Мога да направим много бизнес с него. Да, той ще инвестира, ние ще продаваме. Знаеш ли историята за Рокфелер? Не. И аз. Но четох нещо някакви ябълки. А, да, купил си ябълка, разрязала на 2 и я изял. Оф, верно си гладен. Сега се сетих. Купил си ябълка и я продал. А с парите си купил вафа и я изял. Не бе брат, не ме прекъсвай. С парите си купил 2 ябълки и пак ги продал. И след това си купил 2 вафли. Не, купил си 4 ябълки. И сега ще кажеш, че ги е продал. Не, историята я знам до тук. И какво ще правиш 4 ябълки? Много си тъп. Това е бизнес идея. Ще накараме Симо да ни купи 1 кило ябълки, за да ги продадем. Ти си гати бизнесмена. Никога не бих се сетил за това. О, момчета. О, Симо, къде ми е сандвича? Ето. Защо са шунка и кашкавал? А с какво? Еми, с кашкавал и шунка. После ще дадем парите. Не се притеснявам. Не се притесняваме. Симо, брат, дойде една много яка идея. Да, искаме да те включим в една бизнес идея. Трябва да купиш 1 килограм ябълки и да ги продадем. А с печелените пари ще купим 2 кг ябълки. Продаваме ги и купуваме 4 кг ябълки. А тя като ги продадем, ще купим 8 кг ябълки. И с всичките пари купуваме 4096 кг ябълки. И с печелените пари купуваме... Момчета, разбрах идеята и още на 2 килограм. Защо не каза? Да, половин час мятам с калкулатора. Идеята ми харесва. А аз какъв процент ще взема? Аз викам всички да вземе по-равно. Аз ще взема 20%, Кир ще вземе 20% и останалите за теб. Вече 1 час чакаме и още никой не си е купил ябълка. Да, а специално ги полирахме. Да не е висока цената. Абе, не ме ми мина това през главата. Ще ги напише 2 лева бройката. Добре, намалихме им цената. Какво още искат? Сигурно още има висока. Добре, ще напиша 50 стотинки за брой и ако някой си вземе, веднага пак дигаме на 2 лева. Оф, пак никой не купува. Те хора не ядат ли плодове? Нека да направим яката промоция. Купуваш една, плащаш 2. Добре, но гладнях. Искаш ли да издадем по една ябълка? Добре, но само по една.
Намалихме цените, направихме някаква промоция и пак нищо. Може проблема да е в мястото. Как сте, момчета? Върви ли бизнес? Никак даже. Пробвахме всички бизнес стратегии и пак нищо. Изглеждат вкусни. Да не сте ги мазали с нещо? Според мен проблема е в мястото. Добре, момчета, аз ви оставям. Ето, и аз да допринеса нещо за бизнеса. Добре, не мога да разбера. Всички гледат ябълките, пък никой не ги купува. Да не ги преснява бележката. Не, брат, ти отли си му каза, че са вкусни. Не мога ги разбера тия клиенти. Хрумна ми идея. Ти с твоите идеи. Нали чак ми се виждаме с ананас? Може да го викнем да си купи ябълки и хората като видят, ще идват да си купуват и те. Брат, ти си гениален. Това и Айнщайн нямаше да го измисли. О, ананас. Нали ти как да ми викаш така? Какво се косиш? Слушай какво ще ти кажем, може да изкараш пари. Много пари. Може да станем милиардери. Даже и по-богати. Слушай сега, продаваме ананаси. Ябълки. Марио, 3, 2, 1. Вкусни зелени ябълки, йо! Ела са. Значи, идеята ни е. Идваш, взимаш 2-3 ябълки, правиш, че плащаш и така хората ще дойдат, ще видят, че купуваш и ще дадат и те да вземат. А аз какво получавам? Какво? 2 зелени ябълки. За 2 ябълки ще се радя на опашка. Може и за един ананас. Искам процент от печалбите. Добре, слушай сега. Ние сме аз, Марио и Симо Дълги. Знаеш го, нали? Добре, разбрахме се, всеки взима по 20%. Съгласен? 100 на лева на 4 не е 20%. Да бе, сигурно е 25%. Да, точно 25% е. Вау, колко съм умен. Стига приказки. Виж са, отдали си от щанда, прави си, че гледаш шумно, ела тук, питай това онова и после се направи, че вадиш пари и ни плащаш. Добър ден. Добър ден. Коя ябълка ми препоръчвате? Зелените са хубави. Добре, дай ми 3 броя. А пликче искате ли? Не, ще ги ритам до вкъщи. Добре, заповядайте. Довиждане. Чао. Чао. Направихме първата си сделка. Да, не една, а 3 ябълки. Колко спечелих? Тъп ли си 3 ябълки по 50 стинки? Да. Чакай, той не ни даде нищо. Нали беше Атанас? Верно бе, 3 ябълки ни отнесе. Не ни върви. Какво става? Продахте ли нещо? Да, минус 3 ябълки. И една нейлонова турбичка. Не е лесно да си бизнесмен. Много трудно се печелят пари. И трябва да внимаваш, когато инвестираш. Аре бе, ти за 1 кило ябълки ли си? Богаташче, какво очакваш? Те са стиснати. Аз ли съм стиснат? Не, Симо Дълги е стиснат. Неблагодарници. Абе, Симо, разбра ли как ги полираме тия ябълки? Май не. А ти разбра ли понякога как ми я чиниите? Затова ли мирише толкова особено? О!